науча как да си контурирате нослето. Трябва ви четка за сенки или малка пухкава четка, която е много подходяща за преливане. Поглеждате нослето и си избирате частта, която искате да стесните. И започвате да слагате там, като не се опитвайте сега да го преливате, а просто си направите черта. Имаме си още и правим ето това. Виждате ли? Като чертички. Тя четката е достатъчно дебела, пухкава да ги прелее. Ето тук също слагам да повдигна нослето. И ако искате, може да го стесните още малко. В смисъл да продължите самите черти, е така да ги стесните. След като вече сте го направили, си избирате коя е да е тази част от носа, която искате да включи, да стане тази по-острата част на носа. Аз избирам да ето тук. В момента носа ми не изглежда много добре, но ще видите патя. Взимам си друга четка. Възможно най-плоска, става всякаква, стига да може да направи детайла, който ще ви покажа. Трябва ви, може и хайлайтър да ползвате, аз ще използваме този лъскав цвят. И си правим една тънка чертичка тук на нослето, където искаме да е най-високата точка на носа. И сега ще си направим чипа на след. Аз осъзнавам, че не го правя по най-перфектния начин, но според мен изглежда доста добре. Радвам се, че изгледахте видеото до края и ще се радвам да ми напишете коментар какво е следващото нещо, което искате да направя и как вие си контурирате носа. Кремообразен или прахообразен продукт.